Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцент Ели Коимджиева поставяме акцентите върху актуалните събития от деня. Ще има ли воля Народното събрание да попълни квотите на Конституционният съд и Висшия съдебен съвет? Говори заместник правосъдният министър Емил Дечев. Договарял ли е кабинетът Петков 30% по-скъп газ? Отговорите от Венко Сабрутев. Продължаваме промяната и Демократична България настояват правителството да внесе бюджет за 23-та година и да се вмести в 3% дефицит. Коментар от Владислав Панев. Време е да започваме. Заради убийството на граничния полицай, необходими ли са промени в наказателния кодекс? Питаме заместник правосъдният министър Емил Дечев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Господин Дечев, БСП настоя за такива, каза госпожа Нинова, драконовски мерки. Да. Всъщност това е обикновено най-лесният начин да се покаже на обществото, че политическите ръководители са загрижени за един проблем и обикновено в такива случаи най-лесното е да си каже, предлагаме да се увеличи размера на наказанието. За съжаление, не мисля, че това е най-ефективното. Няма да е работещо ли, господин Дечев? Да, защото тук по-важното е ние да успяваме да залавяме достатъчно бързо извършителите на престъпления и те сравнително бързо да бъдат след това разследвани и след това осъдени в съд с влязла в сила осъдителна присъда, ако има достатъчно доказателства в полза на обвинението. Иначе, ако ние постоянно вдигаме наказанията, примерно днеска има проблем с граничар, който е убит на българо-турската граница. Вдигаме всички престъпления, свързани с незаконно преминаване на граница, трафик на мигранти. Обаче след 5 седмици ще има някакъв нов проблем с престъпление, свързано с наркотици. Ще вдигнеме там пък наказанията. И накрая в един момент ние ще имаме само тежки наказания за всички видове престъпления. И няма, вие му осъдителни присъдили, те ще бъдат няколко, както да, си сега. Да, но каква ще е ползата от това, ако срещу тези супер тежки наказания за всички видове престъпления, ние нямаме достатъчно заловени извършители, които в един сравнително бърз порядък да имат влезли в сила осъдителни присъди. Което означава, че има чадър, защото имаме няколко осъдителни присъди, именно за канелджейство, например. А знаем, че това е бизнес за милиарди. Сега, аз самия съм чувал наистина стряскащи статистики за това, че трафика на хора едва ли не е толкова доходоносен, колкото разпространението на наркотици. Не знам дали е така. Не съм специалист по оценяването доходоносността на двата противозаконни бизнеса, но това, може това да което мога да кажа е, че за да продължат толкова много години и двата бизнеса, не е достатъчно те да са хората, които ги извършват пряко, да са добре организирани, а е необходимо да имат помощ и от съответните държавни институции, т.е. съучастие от представители на държавните институции, защото аз лично считам, че няма как само на много ниско ниво, примерно обикновен граничен полицай, да бъде съучастник на трафика. Защото тези хора, след като влизат в България, те след това в един момент, 99% от тях минават само транзит в България. Те не искат да остават да живеят тук, защото България за тях е прекалено бедна европейска страна. Те, макар и да идват от Афганистан, Кюрдистан, Ирак, Иран, Пакистан, те са достатъчно добре осведомени къде могат да живеят по-богато. Знаят, че България категорично не е такова място. Те искат да преминат транзит през нея и да отидат в Швеция или в Германия. Това определени пари. За да стане това преминаване, първо през българо-турската граница, след това незабелязано през цялата България по диагонал и след това пак незабелязано
през сръбско-българската граница незаконно. За да се случи това, очевидно е необходима много добра координация тук. А тази координация трудно може да се случи без съучастие от представители на нашите държави. И дори мерките да станат драконовски, да увеличим наказанията, какво от това? Казвате, да, просто няма трябва да има ефективно разследване. Нещата и няма да може, има може наказанията да не са толкова високи, но въпросът е да има наистина ефективно разследване, което да успява да залови извършителите и в сравнително разумен, бърз срок да приключват с влезе в сила осъдително. Тези двамата овчари, те не могат да бъдат екстрадирани, защото са турски граждани. Да, това е проблем. Доверим ли на турския съд, помагачът, така нареченият помагач, както казва господин Ние трябва да се надяваме турският съд да приключи сравнително първо. Всъщност, първо турските разследващи органи, защото първо трябва да се проведе досъдебно производство, да се надяваме, че след като толкова бързо турската полиция успя да залови предполагаемите, тук държа да подчертая, предполагаемите извършители на това престъпление, те ще бъдат наричани престъпници едва когато има влезли в сила осъдителни присъди, да се надяваме, че след като полицията толкова бързо ги залови, тя ще проведе и също толкова бързо едно досъдебно производство, след което бързо делото ще приключи в турският съд. Господин Дечев, ще помоля да коментирам и казусът Иванчева. Вижте какво се случва в социалните мрежи. Според хората тя е изкупителна жертва. Организират се протести, популярни личности се включиха в нейна защита. Да. Защо се получава по този начин? И хората си задават въпроса, ама как няма политици в затвора, пък ето, нали, това ли е най-големият престъпник? Според мен е обяснението, специално в случая Иванчева, е така, може да се крие в кризата, която ние имаме от години в съдебната система, а и от години наред също и негативна медийна кампания, която ту се насочва срещу прокуратурата, ту срещу съда. Има и очевидно проблеми в двете институции също така. Тук аз искам първо да отворя една много важна скоба. Аз никога не съм бил привърженик на една фраза, клише, че съдебните решения не се коментират, те трябва да се изпълняват. Напротив, аз лично винаги съм считал, че съдебните решения може да се коментират, особено когато засягат много широк кръг граждани. Ние сме в демократично общество, със свободно право на изразяване, е нормално, съвсем нормално, българските граждани да коментират съдебните решения. Други въпросът е, че дори и те да не са доволни от тези съдебни решения, те трябва да ги изпълнят. Сега, конкретно относно присъдата на Върховния касационен съд. Аз ще говоря само най-общо. Защото, първо, тази присъда излезе днес, аз не съм чел мотивите. Всъщност това е решение. Решение на последна трета касационна инстанция, с което се потвърждават осъдителните присъди на първата инстанция, която беше потвърдена от втората инстанция и сега с това трето, последно окончателно решение се потвърждават първите две съдебни инстанции. Единствената разлика е, че се намалява размера на наказанията. Защо има такова безпокойство в обществото и по-скоро негодование? Заради съдебното решение или заради липсата на справедливост? Какво и заради двете. Значи една част от гражданите считат, една част от гражданите очевидно са убедени, че тя е неправилно осъдена, че тя е невинна и че има някакво манипулиране. Според мене, обаче, една друга част от гражданите, те приемат, че вероятно тази жена има някаква вина, след като три различни съда на три различни инстанции казват, тя е виновна. Но тези граждани също са възмутени, защото са убедени, че това не е най-големият престъпник в България, че има други, които вероятно са на много по-високо ниво, но срещу тях няма такова ефективно такива са коментарите в социалните мрежи. Точно такива. Да. Господин Дечев, за да се случи това бързо първораздаване, да е справедливо, чух и Крум Зарков да казва, трябва да се случи съдебната реформа и призоват депутатите да работят по въпроса, ама те и кабинет не могат да си направят, надали ще се стигне до съдебна реформа. Какво трябва да се промени? Много неща трябва да се променят. Защото сега почваме тази съдебна реформа и сега до никъде не стигаме. А защото не сме решителни в действията, не сме решителни в действията поради поне две основни причини. Сигурно има и други. На първо място, ние просто не можем да решим на къде да тръгнем. Не може да изберем
за един сравнително траен период от време една посока, от която да не се отклоняваме и да сме сигурни, че вървейки по този път, ние ще решим проблемите. Това е първият проблем. Ние не сме последователни. Ние се люшкаме от една позиция на друга позиция. Заради политически интереси. Това е усещането. Така, втората причина е, че ние не можем да формираме сред самите избиратели мнозинство, което съответно да излъчи мнозинство в парламент. На следващо място, тъй като имаме липса на мнозинство в парламента, не може лесно да се приемат и бързо закони, които да решат проблемите в съдебната система. Принудени сме по-бавно да движим този процес и да чакаме помежду си 7 партии да се разберат, което е много трудно. Ама за пореден парламент чакаме. За съжаление, да, но това идва пак от объркаността на самите избиратели. Ако избирателите са наясно какво искат, те ще продуцират, те ще проектират в парламента достатъчно голяма и силна партия или да речеме две партии или три партии, които мислят горе-долу по сходен начин, за да направят едно мнозинство в парламента и това мнозинство да излъчи правителство и съответно да излъчи и да гласува необходимите закони за съдебна реформа. Ние спешно се нуждаеме от гласуване на двама конституционни съдии. Да се попълнят квотите, това не е с което започнахме. Съд. Ние спешно се нуждаем от гласуване на 11 члена на Висшият съдебен съвет от парламентарната квота. От 2 години нямаме избран главен инспектор и инспекторат към Висшият съдебен съвет, който има специфични контролни функции в областта на съдебната система. На следващото място, ние имаме спешна нужда да изпълниме поне 70 решения, осъдителни решения на Европейския съд по правата на човека в Страсбург, с които България била осъдена за нарушение на различни права на човека по Европейската конвенция за правата на човека. Едно от тези решения по слабото дело Колеви от 2009 година. Ноември месец, мисля, че беше. Да, където точно така, където Европейският съд казва, в Страсбург казва, вие нямате гаранции за достатъчно обективно, всестранно, пълно, независимо разследване на главния прокурор, достатъчно ефективно, от независим, безпристрастен магистрат. Ние в Министерството на правосъдието сме подготвили такъв законопроект, в който се опитваме да изпълним именно тези около 70 осъдителни решения в Страсбург. Това е доста сериозен законопроект, това е много сериозна реформа, но за нея е необходима подкрепа в парламента. Там новия... срещате ли подкрепа? Вероятно си говорите с правна комисия. Този законопроект все още не е стигнал до правна комисия. Буквално въпрос на дни е да стигне там и тогава ще видим. Ще бъде трудно, аз съм сигурен, че ще бъде трудно, защото в този законопроект има много нови неща, има критични гласове към него. Искам тук обаче да подчертая, че Венецианската комисия даде един положителен доклад. Говорим за края на октомври. Точно така, от 21 октомври даде положителен доклад за този законопроект, който включва изменения в наказателно-процесуалния кодекс и закон за съдебната власт и в който ние даваме процедура за независимо разследване ефективно на главния прокурор. А също така предвиждаме изобщо промени, които да помогнат за ефективно разследване на всички видове наказателни производства. Като например, даваме възможност за обжалване пред съд на отказа на прокуратурата да образува досъдебни производства. Даваме определени права на лицата, които са подали сигнал за престъпление, когато това престъпление няма конкретен пострадал. В самия законопроект сме предвидили съдия временно да изпълнява функциите на адхок прокурор, който да разследва главния прокурор, което Венецианската комисия каза, че за нея е едно възможно един решение. Един от възможните варианти съдия да разследва главния прокурор. Венецианската комисия в доклада категорично казва, че това е възможно решение. Тя не вижда проблем там. Според Продължаваме промяната и според ГЕРБ, дори също съдия трябва да разследва главния прокурор. Аз между другото цял от вас чувам, че ГЕРБ считат, че съдия може да разследва главния прокурор. Да, признавам, казаха, че това е нещо ново за мен. Може би е станало съвсем скоро, защото дълго време на тази тема ГЕРБ... И Борисов каза даже преди 10 дни, Гешев не е Господ, така че ние ще подкрепим този законопроект.
случай на Демократична България, нека на Продължаваме да промяната. Да Вие не вярвате, не, така не, ли, не, господин Дечев? Не, не, вижте, сега искам да стане и тогава да говорим, иначе да обсъждаме какво е обещано, не виждам смисъл. Въпрос е кой да разследва разследващия. Съществува ли този въпрос на масата? Защото вие казвате, трябва да бъде съдия. Да. Съдия-следовател. Не точно съдия-следовател. Това ще е съдия с много голям опит. Той ще е от наказателната колегия на Висшият касационен съд или от наказателните отделения на окръжните или апелативните съдилища, но с ранг на съдия от ВКС, който временно, пак подчертавам временно, а не за постоянно до пенсия, ще изпълнява длъжността прокурор от Върховна касационна прокуратура, който ще отговаря за жалбите, сигналите, съобщенията за евентуално извършено престъпление от главния прокурор или негов заместник, като след като си свърши работата, той отново ще се възстановява на същата съдийска длъжност, на която е работил за временно, преди това. Какъв период от време говорим тук? Защото те случайно ви задавам този въпрос. Да? Той се задава от години, кой ще разследва разследващия. Значи, как кой ще разследва разследващия? Разследващия може да бъде разследван по общия да ред, който е предвиден в наказателно процесуално. Да не се окаже, че и той е недосегаем от тази гледна точка. Не. Няма такъв вариант. Сега не може ли всеки прокурор да разследва главния прокурор? На теория, да, но на практика това няма как да се случи поради ред причини. Може би най-важната всъщност е културната, манталитета, който трудно се променя и отнема десетилетия. А на следващото място има изключително голямо и формално, и неформално, извън законово влияние на фигурата главен прокурор в нашата съдебна система, поради много причини. На първо място, той е член на прокурорската колегия на Висшият съдебен съвет. От неговият глас обикновено се съобразяват всички останали членове на прокурорската колегия, а много често и на пленума на Висшият съдебен съвет. А това са институциите, които решават кой прокурор да бъде наказан, кой прокурор да бъде издигнат кариерно, кой прокурор да стане ръководител на прокуратура, кой да бъде награден, кой да бъде уволнен, кой да бъде временно отстранен, кой да бъде командирован за 3 месеца без негово съгласие, примерно от София в районна прокуратура, Дулово да речем. Виждате ли колко много лостове за влияние има? Така че няма как. А и самия съд в Страсбург, в решението по делото Колеви, е приел, че при така уредена българска съдебна система и законодателство не е възможно да се гарантира независимо разследване срещу главния прокурор. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Заместник правосъдният министър Емил Дечев пред Тъдения тунер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.